причината за тази покана е да ви запознаем с предложенията по Закона за изпълнение, за изменение и допълнение на Наказателно-процесуалния кодекс и Закона за съдебната власт, които засягат механизма за разследване срещу главния прокурор, както и друг широк кръг въпроси. Знаете, този законопроект беше изготвен в Министерството на правосъдието по времето на предишното правителство, под ръководството на моята предшественичка Надежда Йорданова, след което беше изпратен в Венецианската комисия за становище и, както се бяхме ангажирали, служебният кабинет прие становището на Венецианската комисия и работи в последните седмици, така че да отрази това, което експертите по конституционно право, съставени в този орган, дадаха като идеи и предложения. И това направихме с нашия екип. Искаме да ви представим накратко някои от основните позиции. Преди да минем към въпроса, който предизвиква най-голямо внимание, съвсем естествено, този за разследване срещу главния прокурор, искам да обърна внимание и на факта, че всъщност в този законопроект се съдържат предложения, които имат за цел да изгладят българското законодателство в смисъл на това, че България е осъждана многократно, повече от 70 пъти, по въпроси, касаещи неефективното разследване и нарушаване правата на пострадалите от престъпления. Затова и първата голяма група промени, които ще предложим, засягат именно съществуващия дисбаланс в отношението на българския законодател към гарантиране правата на обвиняемия, подсъдимия и осъдения от една страна и на пострадали от престъпления от друга. Затова към законопроекта, който вече беше обект на вашето внимание, в този на Министерски съвет се добавят няколко съществени изменения, а именно допълнителни гаранции за защита правата на пострадалите и по-конкретно право да обжалва отказа на прокуратура за образуване на наказателно производство и право да иска ускоряване на наказателното производство и преди привличане на обвиняем. Разширяват се хипотезите на назначаване на особен представител на уязвими лица. Усъвършенства се и се обособява уредбата на ощетено юридическо лице. С цел борба с корупционните практики и осигуряване на благоприятна икономическа среда, се въвежда фигурата на лицето, направило съобщение за извършено престъпление, като субект до съдебното производство, разбира се, в ограничени хипотези, когато липсва пострадал или негови наследници или няма ощетено юридическо лице. Въвежда се съдебен контрол в началната фаза на процеса и по-конкретно обжалването на постановлението за отказ да се образува наказателно производство ще предложим да бъде с по-широк обхват, отколкото първоначално предложено и да включва всички тежки престъпления, както и такива, чието извършване може да доведе до нарушаване на основни права. Предлагат се усъвършенстване на много важни разпоредби от Наказателно-процесуалния кодекс, които ще създадат по-ефективен механизъм за възобновяване на наказателно производство и провеждане на ефективен процес. Тази разпоредба ще гарантира в по-голяма степен и правата на обвиняемия. Всички тези предложения са свързани и също така ще има предложения в Наказателния кодекс за криминализиране на деянието изтезания, необходимост, която проистича от серия осъдителни решения на Европейския съд за правата на човека. Тези въпроси, които стават в сянка на най-медийния и може би най-важният, този за разследване на главния прокурор, са от изключително естество. Ние вече ги комуникирахме и на комитета, който следи за изпълнение на решенията на Европейския съд, така че да бъде свалено наблюдението от България, ако те, разбира се, станат факти, парламента ги приеме. По отношение на механизма за разследване на главния прокурор и препоръките, които Венецианската комисия адресира към нас, също предвиждаме съществени изменения в първоначалния вариант. Както добре знаете, решението по делото Колеви срещу България, в което Европейският съд по правата на човека констатира, че в България няма ефективен механизъм за наказателно разследване на главния прокурор, ако има някакви съмнения, че той е извършил престъпление и това разследване да се проведе от независим магистрат, безпристрастен. Това решение влезе в сила 2009 година и то навлиза в своята 14-та година на неизпълнение от страна на българската държава, която е длъжна да изпълнява решенията на съда в Страсбург. Задачата е трудна,
много трудна, защото имаме конституция, която ясно казва кой може да извършва контрол върху досъдебните производства. Това е българската прокуратура. От друга страна, ние сме длъжни да изпълним решението на съда в Страсбург. Задачата е трудна и с оглед тълкованието, което нашия Конституционен съд дава на Конституцията в две решения. Едното номер 11 от 2020 година, другото номер 7 от 2021 година. Смея да кажа, че нашият екип направи всичко възможно, максималното, за да може ние да направим един законопроект, който едновременно и да изпълни решението на съда в Страсбург, и този законопроект един ден, ако надявам се стане закон, да не бъде обявен за противоконституционен в тази му част. Защото за мен няма никакво съмнение, че в тази част този законопроект ще бъде, за него ще бъде сезиран Конституционният съд и той ще трябва да се произнесе по текстовете му, дали те са съобразени с Конституцията.